Айде, газ! Го се мамеш! Охо, тия най-вестните още по-бързо. Ама нашите добре, бе. Не се вижда. Сега ще стигна теб такива вторите шамандури. Виж ли? Аха. О, дано. Да. Те са третия коридор. По бялата шапка ги пълни. Да. Къде са газ? Или първи или втори за сега. Ще че има време до финал. Обаче дали ще издържат на темп? Ние много бързо глупат от тези. Първи са, първи. Абе, ние са опасни. Търпата ние, бе. Втората ние. Гол се мамеш! Давай. Айде, бе. Не, ти ги погледа. Давай, първи си, първи. Сега трябва да натискам. Охо, дръпнахме. Гол се мамеш! Уния наближават от другата страна. Уния наближават от другата страна. О, дано. Дръпнаха ги. Трябва да издържат само. Тия много напредват. Браво. Още малко. Нашето момче го точно действа. Браво. Гол се мамеш! Yes! Браво. Давай, още малко. Къде бе, те са една лодка напред, бе. Само тия са на вид си. Още малко. Го се мамеш! Тия са канадци, леви. Давай. Ето, точето пак пляса. Нищо. И аде бе! Го се мамеш! Къде е финиша? Ето, това е край. Биха, Браво. Браво, момчета, някой ме ги чакаме. Те имат 2-3 лодки има за издвижване, те ще са така първи. Браво, момчетите. О, как ми трепери ръката. Не бе, защото трепери бе, опри се тук.